Гледайте мача Манчестър Сити срещу Манчестър Юнайтед на 25 май, събота на живо по Диема Спорт 2 от 17:00. Манчестър Сити идва след победа от 3-1 над Уест Хем, която им е шеста поредна. Като домакини те имат 5 победи от 6 мача насам. За последно победиха Юнайтед с 3-1 през март. Манчестър Юнайтед записа победа от 0-2 над Брайтън, която им е втора поредна. Те имат само една победа от 6 гостувания насам. От миналите им 6 мача с Сити имат една победа и 5 загуби. Базирано на статистиката ни, очакваме победа от Манчестър Сити. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.